Здравейте, вие сте с BTV репортерите, аз съм Константин Караджов. Миналата седмица ви показахме как благодарение на интернет престъпниците вече могат да ограбят банка, без да разбиват нейните каси и сейфове. Докато се подготвяше този филм, полицията разкри най-скандалния за България случай на компютърни крадци. Става дума за групата на Исам Мехмед. Ако обвинението срещу варненския хакер се докаже, той ще е отговорен за източването на стотици хиляди, ако не и милиони долари от сметките на американци. Как обаче е действала цялата схема? Вижте. Това е IRC, интернет чат. Безброй хора обсъждат безброй теми. В този чат обаче думата не е за футбол, музика или за познанства. Чат канали с имена, превеждащи се като валидни кредитни карти, дебитни, хакване на карти, кардинг. Това е хакерската борса. Търгува се всичко, на едро и дребно. Номера на кредитни и дебитни карти, имена за вход в големите сайтове за електронни разплащания, потребителски пароли на банки и начин да изпереш парите. Една от обявите предлага пресни номера на кредитни карти за по $2. В личен разговор става ясно, че за 200 броя се дава и отстъпка. Съществуването на сайтове, където се търгуват номера на кредитни карти и тонове друга нелегална информация, е факт от години. Това много лесно може да се направи. Купуването на база кредитни данни. Купуваш, примерно, бройка кредитни карти за 100 евро, примерно. След което ги използваш за нелегални цели. Само желание трябва да има. И да се помисли, че искаш да станеш гангстер, да станеш престъпник. Ивайло и Мариан са тинейджери, но имат по 7-8 години опит в интернет. Всяко нормално момче на моята възраст може да го направи. Стига да има нужното желание и да се реши. А желаещи не липсват. Следващият разговор се е водил преди 3 години между 19-годишен бургазлия по прякор Лимона и 20-годишен българин от Ню Джърси на име Аарон. Аз се надявам поне по 500 кинта на седмица да си правим. Последно колко взе? $200. Слаба работа. Виж, като дойде повече от 500 е много год. Лимона и Арон се събират в български чат и правят фалшив сайт, който подмамва потребители на интернет аукциона eBay и картовия оператор Visa, за да открадне личните им данни. Ако се съюзим 7-8 български изроди като нас и да ни затворят в една стаечка за 3-4 днена, ще направим 1 милион. Ха-ха. Мечти. Всеки ден в интернет се изпращат 200 милиарда имейла. Около 3/4 са нежелани съобщения. Спам. От общия обем на спама, защото фишинга се счита, че е част от спама, повече от 30% е посветен само единствено на фишинга. Пример за фишинг е този имейл от шотландска банка, в която нямам сметка. В него ме канят най-любезно да си попълня всички данни, заради обновяване на системата. Естествено, препратката не води към истинския сайт. Ако налапаш кукичката, издаваш банковите си пароли и номера на карта. И информацията ти може да бъде използвана, за да бъде ограбена твоята банкова сметка. Този измамен сайт просъществува на американски сървър 10 дни преди да бъде закрит. В България след случая с Лимона и Аарон, животът на такива сайтове е не повече от няколко часа след получаване на сигнал. Ние хубаво ще го направим, ма как може да се защитим? Ако нещо се умота и фанат някой? Абе да ти кажа, аз колкото човека съм питал, всички викат в БГ нищо не могат да ти направят. Това е 100% сигурно. А пък и нашите имат супер много връзки и няма проблеми. Майка ми си има с най-големите изроди в България, защото им проектира всичките хотели. Бургазлията съвсем по-аматьорски забравил да заличи разговорите като този от компютъра си, преди полицията да дойде да го арестува. В чатовете пишман хакерите не ги е страх от полицията, а един от друг. От 100 кешера един може да кешва. Какво? 99% са рипари. Правят се, че кешват, а пък всъщност ги дават на други. Използваният в чата жаргон разкрива разделението на труда в света на високотехнологичната престъпност.
Един е добър в измъкването на клиентски данни от интернет магазини с калпава защита. Друг е по фишинга и спама. Трети продава вътрешна информация от фирмата си. Въпросните кешери пък предлагат услугите си срещу процент в най-рисковата част от операцията – теглянето на парите в брой. Има и такива, които рипват, мамят колегите си, като им крадат данните. Пич, искаш ли да предлагаме PHP хостинг? Пък да им крадем номерата на кредитните карти? Тези IRC чатове и другите форуми, много по-трудни за намиране, са мястото, където хакерите и класическите престъпници се срещат и изключат своите сделки. Тези, които са купили въпросната информация, именно те създават условия за разкриване на веригата. Онези, които са извадили информацията от компютъра, които са претъркаляли няколко пъти задното кълбо, които са получили, които са анализирали и са предложили на търга, формално нямат никаква връзка с крайния изпълнител на банкомат. В края на 2004 година операция на Secret Service повдига завесата на тази тъмна страна на интернет. Агенти се внедряват за година и половина в сайта shadowcrew.com. На финала са арестувани 30 на хакера, сред които и един българин. Членовете на групата притежавали номерата на 1 700 000 кредитни карти. И това е само малка част от данните, достъпни за клубните членове. А достоверността на материалите е гарантирана, не като в чатовете. Входа за подобни форуми е не чак толкова лесен. На най-ниско ниво са форуми, които допускат участници без никаква входна такса. На следващото ниво са клубове или форуми, в които таксата започва от около 50 000 евро или долара нагоре. В мрежата могат да се намерят косвени данни за това, че има клубове, където входната такса е над 1 милион долара. По входната такса човек би могъл да мисли какво всъщност има зад тези форуми. Всичко става с малко повече четене и повече информация. Ако искаш, винаги можеш да намериш начин да стигнеш до там и да ги видиш. Лично аз засичал съм в интернет такива сайтове, но всичко става с вкаран IP адрес или с юзернейм и парол, който те си определили и ти за можеш да влезеш. Но не е толкова сложно. В такъв форум се е замесил и един български гражданин. Преди няколко години във Варна забелязват ексцентричен младеж. Харчи пари с лека ръка, с четворките в номера на лимузината си дразни групировката Тим. Заради името Исам Ахмед го считат за протеже на турската мафия. Неправилно. Въпреки различните слухове, никой не подозира какво ще разкрие полицията. Иса е основал цял офис за кражби от сметките на американци. Младежът дошъл във Варна от Кърджали в края на 90-те, за да следва. Бил тихо момче, отличник по информатика и икономика. Записал е икономическия институт, но на 27 години така и не се е дипломирал. Не е изпъквал много с начина, по който е изглеждал. Нормалните. Не е бил от слабите ученици, със сигурност. Беше много общителен, такъв винаги затворен. Не говореше много с хората. Мацките му се смееха в училище, някакви такива неща. Прякорът му е хакера. В средата на 2007 година, месец юни, бе получена оперативна информация от оперативен източник в областната дирекция, че лицето Иса и приближени му лица получават големи суми пари от неизвестен източник, както и това, че той разполага със значителни средства, различни от доходите, които би могъл да получава един безработен български гражданин. Без ден трудов стаж е наел огромна къща с всички удобства. Движи се с лимузина и 2 коли ескорт. Фука се, че охраната му е най-добрата в града. В кръга заведения, които посещава, го чакат с нетърпение, защото бакшишите не падат под 300 лева. Аз веднъж споменах, че ежемесечно сумите, които харчеше, беше над 10 000 долара, но
Може би това е било много твърде скромна сума, която казах. По непроверена информация и имало опити определени варненски структури да му въздействат, да го натискат и да получат от него пари. Парите очевидно идват от нечиста дейност, но каква полицията не може да разбере. Всяка вечер Иса задължително е пред компютъра. Не спира да говори и по трите си мобилни телефона. 4 момичета работят в офиса му от късен след обед до среднощ. Сякаш службата им е на друг континент. Когато полицаите свързват банковите извлечения с многохилядни преводи от Америка, Варна сигнализира Secret Service за измама. А Secret Service не разследва дребни случаи. Всички корпоративни служби, всички правителствени служби харчат парите на данъкоплатците, формално казвам. И техните началници в един момент трябва да доказват срещу 100 пари вложени, колко са върнати на данъкоплатците. Така че по тази проста форма очевидно може да се счита за меродавно това число за Secret Service. При последвалата акция са арестувани 10 души от обкръжението на Иса. Според полицията всички до един заявяват, че ще свидетелстват срещу него. Двама обаче са привлечени като обвиняеми за пране на пари. След ареста е съобщено, че до края на 2006 година групировката е източвала дребни суми от сметките на хиляди американски граждани. Практиката показва, че когато относително малки теглени от $20 или $20 в една карта, която има 10, 15, 20 хиляди евро, не е толкова вероятно да бъде открито. За броени дни куп пари влизали в регистрирана специално за целта сметка. След което ги източва чрез други български граждани в щатите в брой. Съответно тези български граждани са ги превеждали по банкови сметки в Република България на трети лица. Мулетата често са били студенти на бригада в САЩ, мотивирани с част от печалбата. Посредниците в България също взимат процент. Но източването на кредитни карти не е било достатъчно доходно и е заменено с нов подход.